Здравейте, твичери! Вие се намирате с канала на Twitch Fishing. Аз съм Михаил Петров. Това е канал за риболов, аутдор приключения и много други интересни работи, за които се заслужава да ударите един subscribe още от самото начало. Ако за първи път попадате на този канал, ще срещнете много невероятни клипове, които няма къде да ги видите никъде другаде. Гмуркане в басейн, борене с риба меч, влизане в тайните тунели под НДК, ловене в градска среда, спасяване на куче. Изобщо стотици интересни видеа, които може да гледате. Днешното се надявам да бъде такова и да се получи страхотен риболов. В момента, както виждате, е зима. Рибите са надълбоко, повечето риби ги е отсекло тотално. В момента се лови бяла и костур. Като костура вече се е групирал и като почва да става минус 5, минус 10, и той почва да спира и остава само бялата риба. Това, което ние ще се опитам да направим, е да намерим малка рекичка. Трябва да намерим най-дълбоките места и групираната се риба в нея. Зимата рибата се групира в най-дълбокото, в най-топлото, под мостове, под храсти, там където кормораните не могат да изядат. И това ще се опитаме да направим и ние днес. Намерили сме на Мапса една супер мъничка рекичка, която даже дори не се вижда, ако я пуснете терен на Google Maps. И ще се опитаме да намерим някой голям вир, в който евентуално може да има риба. Ще използваме малки силикончета, тъй като реката буквално е каналче, поне това, което виждаме на Мапса. Сега ще я видим за първи път. Изобщо не знаем с какво ще се сблъскаме и това винаги е вълнуващото на риболова. Да отиваш на ново място и да откриваш нови места. Аз ще тествам с Mayfly, с грам и половина главичка, с грам и две главичка или 2 грама. Зависимост от дълбочината на вирчетата и ще препипаме за костури и кефал. Доста колеги пасуват по това време на годината, първо защото е адски неприятно на минус 10 да търсиш риби, които не кълват и така или иначе ги няма, и общо взето, ако си без лодка, свръх сонар и не знаеш къде се държат рибите в някой язовир, който да влезеш навътре и да търсиш бели риби, риболова не е никак лесен в тези условия. Аз лично предпочитам да ловя риби главно от брега, това ми доставя голямо удоволствие и удовлетворение. Предпочитам да хвана една штука 1,5 кг от брега, по-голямо удоволствие ще ми донесе, колкото от лодка, тогава вече се намалява шансовете на рибата, така че винаги рибата хваната от брега е доста по-ценна пичове. Първо трябва да намерим рекичката, спрели сме горе-долу на 200-300 метра от нея, защото адски непристъпно. Надяваме се да не попаднем на ловджи, обуваме си екипировката, подходящи обувки и тръгваме в търсенето. И само Иво да си прати офертата, защото тук праща оферта още. Твичър, кажи здрасти! Както виждате, сме в работно време. Намерихме реката с дрона на 130 метра от нас, значи правилно сме преценили и сега отиваме да я последваме. Останете с нас, защото ще има доста интересни неща. Ще има спининг Коледа, който си намери за него съси. Ще има лайф, така че следете лайфовете. Ще се опитам този път да не е само в София, еми и да е в други градове и села. Така че всички да са доволни. Няма как да обиколя България. Дай Боже някой ден и това да се случи. Айде спининг Санта отива да лови. Открихме мястото, хора. Ето я и рекичката. Чакайте, че този мост никак не е надежден тук, на който съм в момента. Но да, това е рекичката. Тази част е мега плитка. Трябва да намерим най-дълбоките и... Опа! Най-дълбоките и вирчета. Тук има дълбочина. Ей, леко, не сходи толкова смело. А, е, тук изглежда добре. Тук и за малки плеснички ще стане. Ми удари, беше много малка, хора. Ще сложа нещо така с... да имитира Хирононос. Ето го мястото. Тук е наистина предизвикателство да се лови, хора. Буквално една-две педи и тук. Хора, на ето такова място ми беше най-добрият риболов на скобар. Наподобна на тази рекичка. Рекичката се казваше Цибрица. Обикаляхме цял ден без абсолютно никакъв успех и накрая набарахме в един вир, се беше събрала цялата риба.
Разцепихме се, хванахме над 40 скобара и ловяхме, беше минус 10 и се разбихме. Всяко изтичане беше калване и над 5-6 калването успяхме да ловиме по някой скобар. Скобарите бяха между 300 и 500 грама, но беше такъв екшен. Аз стоях до тъмно, може би до към 10 часа съм ловил риба, се стъмваше в 6. Краката ми бяха премръзнали, не знам как не настинах. Дано и тук се получи така, ако намерим Вира Майка, зимния дом на всички риби. Защото трябва да има риби в тази река. Ей, костурчето. Имахме първата риба, братлета, някакво. Ето колко костурченце тук, що хванах, да носа, успея да го гепна пак. Страшен кеф, че. Аз си помих, че е закачка, братле. Дали удари с ним? Или пак, или закачка, бе, братле. Ама това беше рибка, докарах го до мене. Виж, сменя с тройно по-тънко вълкно. Да видим какъв ще е резултат. Опа, ще махна главичката и ще лова само с карабинката. Да видим дали ще има ефект. Сега ще пробваме с много леки движения да го да поравим с силикон. Ето! Удари! Да, удари, беше ето такова костурче. Значи съвсем леко, съвсем леко трептене. Ужас, все едно ловите пеперуни. Хванах им цаката. За сега сме набарали лековище на много дребни костурчета. Искам да ги видиме. И ще опитам да хвана някоя от тях. Да видим Иво по-нагоре дали ще успее да хване някоя. Изкарах пасажа, но наистина са много дребни. Всичките костури се навъртяха е тука. Но са с аквариумни размери. Буквално са с аквариумни размери. О, мега добър удар на аквариумна рибка. Свали ми силикона. Направо го издърпа яката работа. Това ще направим още по-голям минимализъм. Ще отхапя е тая част на силикона и ще сложа е така, за да няма празни удари. Айде, първото! Откачи се! Толкова са леки, че не мога да ги пробия, хора. Дори не се усещат на върха. Е, това е голям кеф за такива въдици пеперодарки. Аз общо взето гледам по вълкното дали ми кълве. Това не е моя риболов, но е сега ще видите. Гледайте са. По вълкното се разбира дали кълве. Но се откачи, само го сваля. Първия! Никога не съм се радвал толкова на рибка. Иво, ела да я видиш. Е, това е удоволствието от риболова. Хващал съм риби меч, групери, штуки. Но е, това ми достави брутално удоволствие. Това костурче го хванах буквално в някаква локва в клечките. Виждате го колко симпатично и красиво костурче. Уникално, уникална рибка. Иво, ела да ги видиш, кои ни турмоза, да? Ей, това хубава шарчица. Голем бодливко. На какво на онова, на малката така? На майфлая с малката го. Не, онова не го пуснах и му да. Оп. Его рибочката. Уникален свят. Уникален свят просто. Дано излезнат и по-големи от този. Пак удари. Пак удари. Всяко мята не е гол. Го вкарват вътре под дървото. Уха! Това е по-голям. Това е по-голям, хора. Това направо е трофея за тук. Вижте какъв костур. Това направо си е топалка, хора, за сравнение с тия, дето видим преди малко. Направо си е гигант. Е, това вече е хубав костур, хора. Всяко мятане удар едно грамче глава с мейфлайчето и се опитва да го закарат под дървото. Не е истина просто. Значи отдолу ври, отдолу са хиляди. Това дърво прави някакъв завой, защото в момента, който остава силикона да падне до дъното и виждам как вълкното тръгва да влиза отдолу под дървото и прави такъв ъгъл, значи под дървото има голям подмол, хора. И там се крият, може би, безброй костури. Тук, както го гледате, това не е по-широко. Даже няма... От тук до храстите няма и метър, хора. И всяко мятане, всяко оставане, обаче са много малки, щипват за опашката и го вкарват вътре. И след това там някъде закача. Ето го и първи. Так, как се изстрелват, брат? А ти знаеш какво, аз го оставам да лежи. И те го взимат от спрело положение. Ей, то голям, то голям. Давай. То голям. Да, той те взе и тръгна. Той те взе, брат. Това ли е най-големи? Това ли е най-големи? Аз хванах един още по-голям, брат. Чай да снимам. Още по-черен човек. Да, много са яки. То си те взе харабийската.
Докато сме си на лавче. Да, да, докато сме си. Ама те го взимат от земята, бе, брат. Да, бе, а то беше във въздуха. Получава уникален риболов на дребен костур. И в чухвана 3-4. Аз натупах 3-4 са за буквално за 15 минути. Сега при вечер пусна. Сега ще ги пробвам от тук, само че ще слезна по-отнам, да не ги изплаша. Много са пошли и стоят подмоли под дубките и буквално не излизат на шипки. Фак, фак, фак. Подмол викаме на дубка, която е така навътре в земята. Там лежат и се крият рибите. Сега ще пробвам това място, на което първо видяхме изобщо, че има риба. Тук изглежда като много перспективно, дълбоко място, бавно, но пък е замръзнало, защото няма течение. Е, тук има една просека и ще пробвам в нея. Опа! С първото мятане. С първото мятане го натупахме. Като за учебник. Окраската на младена като за учебник на това костюм. Значи станаха малко по-едри и зачестиха калванетата. Мятаме и натам да не плашат другите. Ето най-малки. По-малък май не сме хващали днеска за аквариумчета. Курна, курна и се откачи. Сложил съм голяма кука. Може би по-ще сложа и фиша да видим дали има някой по-едър. 100% има някой 200-300 грама рекорд тук. Ето. В момента, в който се задържи на дъното неподвижно 4-5 секунди и тогава удря. Лудница, лудница. Ще доведа Аделин тук да се изкефи. Ето, хоп, още един. Той е по-маличък, ама вече почнаха да се фаща. Да ловите тези дребни рибки в такава среда е нещо наистина просто уникално, голямо удоволствие. Знаете, че съм фен на едрите хищници на щуката, но наистина точно по това зимно време, в тая приказка на тая ледена река, ми доставя адски удоволствие да си играя с тези малки костурчета. Поредния боец, то съм го зашил долу, значи е легнал върху. Адски красиви рибки, много красиви, вижте им очите колко са ясно изразени. Просто в най-костура в най-прекрасната си светлина. Почнаха да стават много стръвни и като оставите малко повече примамката я налапва цялата. Това вижте докъде е взел примамката. Вече станаха много стръвни, докато като дойдохме бяха доста предпазливи. Номер 2. Много стръвни. Много стръвни. Искаме ги е тука, за да не оплашат рибите, защото имат това свойство. И ето тук пускаме рибката. Хора, буквално е все едно ловите на стръв. Мятате силикона, оставяте го да потъне и в момента в който потъне, оставяте на дъното, изчакате 4-5 секунди, той го е налапал и потегля към скривалището си, а няма такъв кеф. Някой ми звъни, Марто ми звъни. Айде, сега ще му звъна, му се похвала малко. Номер 48. Трябва да се взима брояч, за тук тия харпи и направи да разцепват мрака. Не, истина просто, хора. Дребни, но злобни. На обяд не бяха толкова злобни на зеления мейфлай. Едва ли ще има значение, стига да е нещо дребно при тия активни риби, но преди малко ловихме с по-едри примамки и не стана нищо. Калабунга, гледайте какво става после. Мятаме, оставяме го да потъне и сега трябва да следите в окното на удара на пръчката. Еца, оставяме го, вече е потънало и почва. Почва в окното да трепти. Само съвсем лек корем му оставям, почва да трепти и отива рязко завива натам. Мисля да поканя Аделин тук на риболов. Това ще е рай за него, както казва моят двойник графа. Ако има рай, ако има рай за прозрачни костурчета, то това е тук. И пишете долу в коментарите ли да отправя ли предизвикателство на графа да дойде с мен за риба. И също напишете дали искате да посетим пак това място. Сега отивам към Иво да го видя, защото чувам как камерата се включва. На моята и пада в батерията. Ето го. Оу, бабачко. Ей, тоя хубав черен. Много хубав. Не е нужно много. А ти ме е хвай наполовина ли го? Не, аз съм с варекал. А, ти си с... Не, сега си го направих е това тъкъмче. По-лайтърско. То тръгва, брат. Да, бе. Аз не по върха, аз по окното познавам, разбираш? Ти гледаш как се тръгва. Да. Аз затварям си шпулата, сега оставям го потъне, затварям си шпулата и следя в окното въртле.
А как се чувстваш? Кош каш, ще ти дръпне. Лудница, брат, направо ти взима това от ръцете. Ухач, а не, това нас е накрил. Как тръгна? Удари го за опашка. Да, да, видях, видях аз. Още един, пореден, 50 за 2 часа. Не е истина просто какво се случва. То е дряк обаче, то е дряк. Его на моя монтаж с варекалата. Тук моят монтаж е злобен. Не подбира и малки и големи. Ще ти тръгне това. Ще ми дръпне въдицата от ръцете. Ма верно, его фаща и тръгва настрани. И то хитрото е така, как ти е това, да вържиш варекалата, примерно е тук. Горе. Е тук горе, за да ти дърпа на върха, а не да, защото в момента дърпа лолото, въпреки че това пак по-добре, че се самозасича. Да. Обаче ако вържиш над лолото, такова тип дропшотец, е тук само вързваш кукичката и ти дърпа директно на влакното. Това е готино, защото усещаш всяко едно. Другия, да, усещаш всяко едно движение на тия дребосъци. Експеримента ни се получи доста успешно, хора. Ако видеото ви е харесало, дарете един лайк, не забравяйте да се абонирате, това е много важно за мен, така ми помагате канала да върви напред и нагоре. Този канал съществува благодарение на те, благодарение на членовете, които ми помагат и на хората, които пазаруват. Вие правите този канал да съществува и да е възможен, благодаря ви за подкрепата. Още веднъж, следващия епизод, ще доведе Маделинчо тука да се насере от кеф. На прозрачен костурец на корем. На безброй удари, буквално безброй. Хайде сега отиваме към още 2-3 вира, както ви казах. На цялата рекичка рибите бяха точно в 3 вир. Същия. Цинго манго обаче е взел злобната. А след тебе е, брат. Два бях. След тебе е. Злобно. О, как натисна, брат. Откачи се. Скъса ми едното пипало. Ето как хванах и костурче на воблер, хора. Виждате, завържал съм тежест, която да свали воблера на дъното, където са костурите, и отзад съм сложил плаващ малък воблер. И този експеримент, тук от 20 минути нямаме кълване на нищо, този експеримент беше успешен с първото хвърляне. Хайде да си върнем рибката във водата. Направо го здави, човек. За силиконите, с които ловихме, има долу линк в коментарите и в описанието. Хайде, до скоро! За спининг риболов съм винаги готов. Отървавам се от всякакви ангажименти. На реката получавам аплодисменти. Деца, зарежете всички наркотици, а вместо това мятайте воблери, силикони и блесници. Twitch Fishing GP Baby. Късам силикон, късам силон. Baby, донеси ми Дон Периньона. Късам силикона, късам силона. Baby, донеси ми Дон Периньона. Twitch, Twitch, пауза. Twitch, Twitch, пауза. Catch a lice е нашата кауза. Twitch, Twitch, пауза. Twitch, Twitch, пауза. Catch a lice е нашата кауза.